Интересни факти за някои животни. Алигаторите са удивителни влечуги, които често биват бъркани с крокодилите, но притежават уникални биологични характеристики. Ето някои от най-интересните факти за тях, актуални към 2026 година, основни биологични факти. Два вида. Съществуват само два вида алигатори в света. Американски алигатор мисисипиенсис и китайски алигатор синенсис. Полът зависи от температурата. Полът на малките алигатори не се определя от ДНК, а от температурата в гнездото. По-високите температури водят до раждането на мъжки, а по-ниските – на женски. Непрекъсната смяна на зъбите. Един алигатор може да смени между 2000 и 3000 зъба през целия си живот. Те имат около 80 зъба едновременно, които се подменят веднага, щом се износят. Удивителни способности. Изключителна скорост. Макар да изглеждат тромави, алигаторите могат да развият до 35 км в час на суша, макар и на кратки разстояния, и до 20 км в час във водата, което е по-бързо от бутилкония делфин. Катерене по дървета. Макар и рядко, алигаторите са забелязвани да се катерят по дървета и огради, използвайки мощните си нокти и опашка, за да достигнат по-високи места за слънчеви бани или безопасност. Ледени скулптури. При екстремни застудявания, алигаторите могат да изпаднат в състояние на летаргия, като замръзват в леда, оставяйки само ноздрите си над повърхността, за да дишат. Мощна захапка. Челюстите им могат да упражнят натиск от близо 1300 кг, 3000 паунда на квадратен инч, което им позволява да трошат черупки на костенурки и дори кости. Здраве и дълголетие. Естествени антибиотици. Кръвта на алигаторите съдържа мощни антибиотици, които им помагат да се борят с инфекции и бактерии, дори след тежки наранявания в замърсени води. Дълголетие. В дивата природа живеят до 50 години, но в плен могат да достигнат и по-голяма възраст. Към 2026 година алигаторът мужа в Белградския зоопарк е признат за един от най-възрастните живи алигатори в плен, оцелял след Втората световна война. Разлики с крокодилите. Най-лесният начин да ги разграничите е по формата на муцуната. Алигаторите имат по-широка U-образна муцуна, докато крокодилите имат по-остра V-образна. Освен това, когато устата на алигатора е затворена, долните му зъби не се виждат. След алигаторите следват интересни факти за най-дребната маймуна, а именно мармозетката. Мармозетките са едни от най-завладяващите примати в света, поради техния размер и социално поведение. Ето няколко интересни факта за тях. Най-малките маймуни в света, джуджевидната мармозетка, Себуела пигмея, е най-малкият представител на маймуните. Възрастните екземпляри тежат едва около 100 грама и достигат дължина от 12 до 15 см без опашката. Диета от дървесен сок. Те са специализирани в храненето с дървесна смола и сок. Използват острите си долни резци, за да издълбават дупки в кората на дърветата и да извличат течността. Раждат предимно близнаци. За разлика от повечето примати, мармозетките почти винаги раждат близнаци. Това е голямо физическо натоварване за майката, която може да носи до 25% от теглото си по време на бременността. Бащите поемат основните грижи. В света на мармозетките бащите са изключително ангажирани. Веднага след раждането бащата поема малките и ги носи на гърба си, като ги предава на майката само за хранене. Химеризъм. Мармозетките често показват генетичен химеризъм, тъй като близнаците споделят една плацента в утробата. Те често обменят стволови клетки. Това означава, че една мармозетка може да има ДНК на своя брат или сестра в различните тъкани на тялото си. Сложни вокализации. Те общуват чрез сложна система от звуци, включително подобни на птичи чуроликания, писъци и свирене. Някои от тези звуци са с толкова висока честота, ултразвук, че са доловими само за други мармозетки, но не и за хората. Нокти вместо плоски нокти. За разлика от повечето други примати, включително хората, мармозетките имат остри нокти, подобни на тези на катериците, на всички пръсти, освен на палеца на крака. Това им помага да се катерят вертикално по дърветата. Някои от най-удивителните факти за октоподите. 3 сърца и синя кръв. Октоподите имат 3 сърца. 2 от тях изпомпват кръв към хрилете,
а третото към останалата част от тялото. Кръвта им е синя, защото съдържа протеина хемоцианин, който е богат на мед и помага за преноса на кислород в студена вода с ниско съдържание на кислород. 9. Мозъка. Освен централния мозък, всяко от 8-те пипала има свой собствен мини-мозък, клъстер от нервни клетки, който му позволява да действа самостоятелно. Това означава, че пипалата могат да изследват обекти или да ловуват, без да чакат команди от централната нервна система. Майстори на камуфлажа. Октоподите могат да променят цвета и текстурата на кожата си за по-малко от секунда, за да се слеят с околната среда. Те използват специални клетки, наречени хроматофори. Изключителна интелигентност. Те се считат за най-интелигентните безгръбначни. Могат да решават сложни задачи, да отварят буркани, да използват инструменти и дори да намират изход от лабиринти. Бързо бягство. Когато са застрашени, те изхвърлят облак мастило, който обърква хищниците. Освен това нямат кости, което им позволява да преминат през невероятно тесни пространства. Единственото ограничение е размерът на техния твърд клюн. Саможертва при възпроизводство. Повечето видове октоподи умират скоро след размножаването. Женските спират да се хранят, докато пазят яйцата си и умират от изтощение веднага след излюпването им. Тасманийският дявол е уникално двуутробно животно, чието име и репутация често изпреварват реалната му природа. През 2026 година той остава обект на интензивни консервационни усилия, след като успешно беше върнат в дивата природа на континентална Австралия. Ето някои от най-интересните факти за този вид. Първо, физически характеристики и способности. Най-големият месояден марсупиал. След изчезването на тасманийския вълк, тасманийският дявол е най-голямото оцеляло месоядно двуутробно в света. Изключително силна захапка. Те притежават една от най-силните захапки спрямо телесното тегло сред всички бозайници, което им позволява да раздробяват кости и да изяждат плячката си изцяло. Складиране на мазнини в опашката. Подобно на много двуутробни, те съхраняват мазнини в опашките си. Дебелата опашка е признак за здраво и добре нахранено животно. Катерачески умения. Младите екземпляри са много пъргави и могат да се катерят по дървета. Умение, което често използват, за да избягат от по-възрастните си и по-агресивни събратя. Втори. Поведение и начин на живот. Страховити звуци. Името им идва от ранните европейски заселници, които били ужасени от техните писъци, ръмжене и силни вокализации през нощта. Сън в храната. Те имат странния навик понякога да заспиват в трупа на животното, с което се хранят, за да могат да продължат храненето си веднага след като се събудят. Прозявката не е умора. Когато тасманийският дявол се прозява широко, това обикновено не е признак на сънливост, а сигнал за страх или несигурност. Трети. Размножаване и развитие. Мънички бебета. При раждането си малките са с размерите на зрънце ориз. Майката може да роди до 40 малки, но тъй като има само 4 сокални зърна в торбата си, оцеляват само най-силните. Бърз жизнен цикъл. Те имат сравнително кратък живот, като в дивата природа достигат средна възраст от около 5 години. Четвърти. Природозащитен статус. Завръщане в Австралия. През последните години, 2020-2021, видът беше успешно реинтродуциран в континентална Австралия след 3000 годишно отсъствие, като вече са регистрирани първите родени в дивата природа малки там. Заплаха от болести. Популацията им е силно застрашена от рядка форма на заразен рак, лицеви тумори, който е унищожил голям процент от дивите животни в Тасмания. Биволската чапла Bubulus ibis е уникален представител на семейство чаплови, който се отличава със своя начин на живот и хранене. Ето най-интересните факти за нея. Партньорство с добитъка. За разлика от повечето чапли, тя не се храни основно с риба. Вместо това следва големи бозайници, крави, биволи, коне, за да лови насекоми, които животните подплашват при движението си в тревата. Енергийна ефективност. Проучвания показват, че биволските чапли събират с 50% повече храна и изразходват само 2/3 от енергията си, когато ловуват в близост до добитък, в сравнение с лова в самота. Сухоземен ловец.
Тя е специалист по лов в ливади и пасища, често далеч от влажни зони. Промяна на цвета. По време на размножителния период, обикновено бялото й оперение придобива характерни оранжево-кафеникави петна по главата, гърдите и гърба. Невероятна експанзия, първоначално разпространена в Африка и Азия. През 20 век тя колонизира почти целия свят по естествен път, достигайки до Южна Америка през 1877 година и до Северна Америка през 1941 година. Рядък вид в България, в страната ни се среща рядко, главно по време на прелет, като районът на Бургас, езерата Вая и Мандра е едно от местата с редовни наблюдения. През последните години са регистрирани и нови случаи на гнездене, например в Кърджали през 2023 година. Сътрудничество с технологиите. В съвременни условия биволските чапли често следват трактори и друга селскостопанска техника, а някои дори стоят край самолетни писти, чакайки въздушната струя от двигателите да вдигне насекоми от тревата. Това беше класацията топ 5 на най-интересни животни. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ми, така ми помагате изключително много, а за да не изпускате още интересни видеа, ударете по една камбанка.